уважаеми зрители! Завърнахме се. Завърнахме се! Говори по-силно, както винаги говори слабо. Пей на микрофона! Ела да пееш на микрофона. След мача ще пееш на микрофона. Играем една по 50 лева на матч. 50 лева на матч ще имаш да ми даш. Ако те бием, ти няма как да ме биеш, то е ясно. Аз искам да си играя с Манчестър Юнайтед глупако. Аз съм си фен на Манчестър Юнайтед. Не знам защо преди малко ми виха, не искам с Манчестър Юнайтед да играем, не знам си какво. Няма как да играеш ти с Манчестър Юнайтед, бат. Манчестър Юнайтед си е моят отбор. Той не знае да пусне мача. Чакай, бе, чакай, че ще тешим на глава. Между другото, аз имам не повече от 5-6 мача на тази FIFA, на PlayStation 5-цата. На тоя съм му дал 2 дена, то се е щупил да играе, то се е струшил да играе. То не знам как е жив. Денонощно е играл FIFA и само и да ме бие, ама все ми е тази, бата. Имам, ще му дам, нямам толкова пари, ама по-ще му дам, е там имам в гардероба. Ама няма да е такова, няма да се стига до там, аз ще си ги взема парите. Финал на Шампионска лига. Манчестър Юнайтед си е моят отбор, бе. Тук вече, тук не може никой нищо да каже, сега си станал фен на Юнайтед, защото Роналдо е дошъл. Няма как да ми го кажа. Това на тебе ти го викат. Аз не знам. Що така ти? Няма, защо ти педераси. Не, как не ти играват с Реал Мадрид, те не знаят да върват. Значи ти си фен на Реал Мадрид, играеш с Реал Мадрид, бате. Как да играя, като в тази игра те не стават за нищо, бе. Ама ще играеш, бе, ще играеш, бе. Момче, аз как съм играл с Манчестър Юнайтед години наред? Нали си от Реал Мадрид? Да играеш белия екип, играй, бе, нали си белия балет, бе, то не знае. Аз съм от Реал Мадрид, бата, ама Бензема не знае да ходи в тази игра, с какво да направя. Чакай, не натискай, като не знаеш нещата. Чакай си направим тактики, много те я, че Роналдо е при мене, знам, какво имаш Бензема, не знае да ходи. Бате, ще фана и Реал Мадрид и с тех ще бия. Стига са. Моля те, самови. Стига са. Вземи се събуди малко. А, върха. А вие, приятели, не забравяйте да оставите по един коментар. Кой ще бие? Кой ще бие в този матч? Ама не след матча да го пишете, е сега. Долу, коментарче. Едно харесване, няма да е излишно. Ще помогнете на канала и се абонирайте, ако не сте се абонирали, разбира се. А то до мене ще е бой. Аз ви обещах. Хайде! Пристигат нашите момчета. Чакай, ще го изчакаме да го гледаме до край, брат. Това е финална шампионска лига между Реал Мадрид и Манчестър Юнайтед. Много хубава хореография. Бруно Фернандес, който завладя сърцата на червените дяволи. Ето ги двата отбора излизат. Страхотна атмосфера. Кой ще бие? Кой ще бие? Пишете отдолу прогнози. Това е финална шампионска лига. Аз съм с Манчестър Юнайтед, той е с Реал Мадрид. Той е фен на Реал Мадрид, аз на Манчестър Юнайтед. Много готино. Даже и децата ги такова са баси. Много е реално. А деца преди имаше ли в FIFA? Не. Много готино е направено, уникално. Много те яд, че Роналдо не е при тебе, сега знам. Ето ги и двата състава. Давид Дехея, Люк Шоу, Хари Магуайер, Варан, Ламбисака, Фред Погба, Санчо, Гринвуд, Бруно Фернандес и на върха на атаката Кристиано Роналдо. Снимка за спомен в този финал. Дано по-скоро да има такъв финал, да си гледаме нашите отбори. Ама ще ми е кеф Роналдо да е при нас, разбира се. Срещу Реал Мадрид. Малко е вероятността да се случи сега. Съставът на Реал Мадрид. На вратата Тибо Куртуа. Пред него ще играят в защита Менди, Алаба, Милитао, Кървахао, Велверде, Касемиро, Винисиус, Гарет Бейл, Карим Бензема и Еден Азар. Много странна схема, аз затова се забавих при коментирането. Азар е нападател, пуснат. Нямам с кой да играя. Определено това момче не знае за какво става въпрос. Странен му е състава и сега ще видим нашите момчета какво ще направят. Аз предпочитам да задържаме топката. С повече мачове си може би в тази FIFA, не трябваше да ти я давам. Играта. Донесе ми я разгубена на две, между другото. Абе, в интересна истината. Брат ми е с две кашкавалени ръце. Не знам как въобще играе на някакви игри, като е толкова несръчен. И моите футболисти са несръчни. Атака на Реал Мадрид. Атака, бе, то добре отигра, харесва ми. И грешка на Роналдо.
Вижда се напрежение от двете страни и от двата лагера. Но това е нормално. Подаване към Роналдо. Много добра намеса там на Менди. И атака на Реал Мадрид. Страхотно за мене. 15-та минута, нито един удар към двете врати. Бате на по 50 лева, така се играе. С напрежение. Добре, много добре се спъват твоите от топката. Харесва ми. Никакви възможности до сега, приятели. Никакви възможности към двете врати. И двамата играме много предпазливо. Но тук става въпрос за чест, за пари също така и не може. Не може да рискуваме много. Ето аз тук рискувах. Грешен пас. Но и той греши. Възможно сега за Манчестър Юнайтед. Дали ще успея? Кристиано Роналдо с топката! Удари! Пропуск! Все още опасността не е преминала. Премина, защото там Менди ме спря. Атака на Реал Мадрид. Браво на Хари Магуайър. Това е Варан, бе. Добре, това е Варан. Типично като български коментатор греша имената на футболистите. Много добре се организират и бързо в защита на моите футболисти. Макар, че понякога се случват грешки. Тук ще има възможност за Реал Мадрид. И там добра намеса. Браво на нашите. Към момента добре стоиме в защита. Има грешни подавания, но няма как. Атака на Манчестър Юнайтед. Но спряна в зародиш. Сега атака на Реал Мадрид. Хари Магуайър дали ще успее да достигне Еден Азар. Браво. Браво на нашите. Отново добре организирани в защита и край на първото полувреме. Само една възможност за Манчестър Юнайтед открива се пред Кристиано Роналдо. Тоя матч е... Нямам думи, бате. До сега така не сме се захафали никога. Смени ли ще правиш? Ти трябва се... Това сега вкарвам. Ти трябва да се смениш ти, брат. За момента и аз не смея да правя промени. Начало на второто полувреме. И да видим какво ще се случи. Все още не е късно да пуснете вашия коментар и прогноза за тази среща, тъй като резултата до тук е 0-0. И все още няма яснота как ще завърши. Но към момента Реал Мадрид с нищо не може да ни изненада. Ние сме по-опасният отбор. Аре бе, аре някой да тръгне на някъде. Реал Мадрид атакува. Добър финт, добър финт. Браво на нашите, отново успяха. Атака на Манчестър Юнайтед. По-добри са комбинациите за Манчестър Юнайтед със сигурност. Но има какво се желае. Все пак грешка на Погба. Мейсън Гринвуд. Уан Бисака. Роналдо е това. И може да има контратака сега. Отбора на Реал Мадрид атакува. Много финтове там от Винисиус. Прекалено много финтове. Но добре блокирана топка там. Браво на нашите. Все още не може да допуснат удар към вратата си. Но респектът и от двете страни е много голям. Ще има продължение, ако завърши матча наравно.
Защо не зареди батериите, като беше от тебе тази игра, бе? Нарочно да ме разсейваш. Шейсей втора минута. Типичен финал по принцип. Без положения, без голове. Така се играе в финали, тактически. Гринвуд. Не могат нашите да успеят да направят по-добра атака. Възможно сега, не! 1-0 за Реал Мадрид. Е да му се не види, да му еба мамата, да му еба. Първата възможност за Реал Мадрид. Изпусна го. Чай малко. Така ли се спира, бе, педарас? И пасках по-рано, бе. То кой да вкара, ма? Те всички са... Правиме нужните промени, защото иначе е много трудно. Ние не се предаваме никога. И сега трябва да отвориме играта. Нямаме друг избор. Защото паз още не съм го дал на там. Нещастна игра, смотана. Е, да, бе, ще ми вкараш още един. Не бати глупака. Е, това е несправедливо, братле. Това е несправедливо. Е, какво си паза? Е, бати тапака. Беги, бе, бате. Пускай тука. Пускай една. Е, бати нещастника си, бате. Мога да не мога да тича, ама вкар... Бе, аз нищо не играем. Едно положение. Не, че ти много играеш. Две положения, два гола вкара, ама. Е, от ти сте играчи да видиш как се играе. Гледай, бате, аз не мога един пас да дам да им ева майката, да им ева... Ти ми се разконцентрира, май. Много се разконцентрирах, защото нема време. Много странно. Чай да не говоря, момче. Имаш Роналдо се пак. Айде, Кавани, беги натам, бе. Беги да ги виждам, бе. Махай се от Кавани, мотиви си. Не, бе, не е така, бе. Бате, аз не мога нищо да направя. Не, слаб си, но... Типа си много силен. Не, бе, ще трябва паса. Кара два тъпи гола, бате, моите не могат един пас да дадат. Тъпи гола, бе. Не, бе, не на него, бе, на Винисиус, бе, майка, ти ще... Не имаме никакво време. Умрелата игра ще имаме. Не имаме никакво време да се върнем в матча. Глей, глей, бате, какви са тапанари, бе! Ми, според мен ти си тапанар, бе. Един пас да не мога да дадат. Бе, бе, ти, до него дадохме да ти еба майката, да ти еба, бе. До него дадох, как ще дам напред, бе, да ви еба мамата, да ви еба, бе. Не, бе, не е толкова финно. Пате, въобще... Давай. Не ги дават там, къде искам. Тръгвайте, айде. Не, мамате, аз съм безпомощен. Три удара имаме общо в матча, бате. Два гола ще ми вкараш. Глей, глей. Ле. Не съм вервал, че това нещо се случи. Нито един пас, ба, да не мога да дам. Как па така, бе, бате? Как па така да... Нема, аз не съм играл 3 дена, бате. Ти през тези 3 дена си счупил. 3 дена. 2 дена беше мен, играл съм 15 мача. Голема работа. Повече от 15 мача си. Ти при това колко си играл на PlayStation? Нема за кога, бате. Гей, паса вече е там, братле! Заклевам се! Нема да играем, бате! Паса, беше назад, не беше напред. Как така? Не ме ма майката. Реви.
Ама защо ми асистира тази игра? Ще си махна тези асистенции на пасове, сам да си... Защо не видя тактиката, статистиката, бе, тапанар, много си изнерям калки. Статистиката им искам да видя. Достатъчно те смазах, няма смисъл да се гледа. Какъв е смисъл? Ара от тия друга страна. Така ли ще правя? Да, така правим и мести това. Бате, направо дигнах кръвно. Мамо, един пас да не мога да... Направо ми стана лошо тук, леле. Еби му мамата, бате. Гадно е, нали? Това трябва да върнеш клипове, дето на мен ми се случише същото. Играта беше против мен. Са, играта не е против тебе, просто ти стъпам. Много скучен матч наприхме. Наприхме най-скучният матч, който некоя... Ма то с тези неточни пасове, какво друго да направим? Ма просто си слаб, бе, брат. Какво толкова? Не съм. Отиди на УЕФА Шампионска лига финала, това е интересно. Приятели, ще видите още два епизода на финали в Шампионска лига между мен и брат ми навързано. Това беше първия матч и имаме още два. Ще ги обработиме и ще ги видите. Сега се изкифете на този клип. Харесайте видеото, коментирайте и се абонирайте, ако не сте го направили. Продължаваме напред!